Здравейте, приятели, аз съм Алекс. И аз съм Найден и това е Ти да видиш. Днес имаме едно видео за град Пловдив. Избрали сме 5 уникални неща за града и искаме да ги споделим с вас. Да, тъй като аз живея тук от 7 години. Аз от една. Затова ще ви покажем любимите ни неща и места. Да. Добре, да започнем с номер. Пловдив е известен като града на 7-те тепета. Днес изкачихме на няколко от тях, за да ви покажем невероятните гледки отгоре. Да видим! Защото е стар и старите хора в стария град, на стария Пловдив. Там няма стари хора. Има всякакви пенсионери и туристи от Италия, Испания и... Let's check it out! И номер 3 е The Plovdiv Slang. Пловдивският жаргон. Майна. Я, какво имам тук? Пловдивска кръстотолкица. Я да видим. Друга дума за студ. С 5 букви. Бахър. Наистина ли? Верно ли? Е това пък какво е сега? Харабия! Верно ли? Харабия! Харабия! Горско животно с 9 букви. Музиката.
Илен Майна. Известен пловдивски израз. С 18 букви. Така да е. Густо Майна Филибето. Става ли? Верно. За номер 4 избрахме античния театър. Е, айде ти го кажете! За номер 4 избрахме античният театър. Номер 5 на последно място е Пловдив е Европейска столица на култура за 2019 година. Да, да. Пловдив е обявен за Европейската столица на културата за 2019 година. Това е номер 5. Да видим. Надяваме се да са ви харесали тези 5 неща за Пловдив. Да, и да ударите по един лайк. Също така, може да напишете в коментарите кои са ви любимите пловдивски изрази или места в Пловдив. Ще се видим, когато се видим. Чао! Ай, чао!